Здравейте, хора, здравейте, добре дошли във втори епизод на Какъв е този голф по дяволите? Искам да ви кажа, че влязах в играта и трябва да се търси сейфа, но влезам в играта и съм превесен от ето е това. Явно играта има някаква интеграция с коя дата сме, съм добавили някакъв бонус контенти. Така че да видим. О, нулата трябва. А, какво? Чакай, то само се движи. То се движи само. Ой. Не, добре. Ой, насам. Ух, момент. Чакай, че тя тъс нуличка. Е! Найс. Имаме бонус ниво. О, имаме такъв. Значи не знам дали това е голф или е някаква друга игра вече, но знам, че е мега забавно. Това е най-важното. Най-важното да е мега забавно, приятели. Разбирате ли? Това е най-важното. Сложили са бонус коледни нива, аз не мога да повярвам. Това е яко. Добре, бонус нива за игране винаги е супер. А има специална кампания. December Special. Ами, явно днеска няма да продължаваме с историята на играта. Ще играем коледни нива. Продължаваме. А, той е като адвент календар. Аха, това го минах вече, добре, чакай сега, що ме като адвент календар. Аха, ясно, добре. Еми, нека да изиграем адвент календар нивата. И всеки път като... Не знам дали цял епизод ще ми отнеме да изиграя тези нива. Но ако... Но всеки път като записвам епизод, поне ще мога да изиграм тези, които съм пропуснал. Найс, сега съм с елхата. Руката хаха. Вие украсихте ли елхата, хора? Ние още не сме украсили, най-вероятно днес ще украсим. Може би на стрим, или може би Галка ще украсява зад мен на стрим, аз докато играя или нещо такова. Тя е тук зад нас елхата, но не е украсена още, така че... Най-вероятно ще измислим нещо. Тум, пабура, бабум, пабура, бабум. Музиката на играта е 10-10 обаче. Това съм сигурен. Макев, как са направили някакви адвент календари? Добре. И пак горкият човек, значи. Как се разсмях в предния епизод на този момент, като ударих човечето, беше много забавно. Ой. Не! Значи не мога да го спрема въздуха. Добре, когато лети, има моментум, не може да го спрем човечето. Трябва да сме внимателни, значи. Дърса? Yes. Yes-у. Какви са ми награди? Това са... Силно ли го удрам? Да. Силно го удрам. Окей. Какви ще са наградите на края за Коледа, последното ниво? Добре, аз преден път като записах епизод на тази игра, защо нямаше този евент, веде? Може би защото тъмът бях влязал в играта. И за хората, които слушат, тази игра е от Epic Store. Няма е в Steam. Така че, ако искате да играете играта, може да се вземете от Epic Store. Играта е супер готина, аз се препоръчвам. Ако обичате такъв тип забавни игри. Декември Special, 4 декември. Вие имате ли си адвент календари някакви, които да ползвате? Колко хора от вас, те коли литнаха, колко хора от вас отварят някакъв адвент календар? Аз никога не съм имал адвент календар при живота, си честно да си кажа. Само май с такова, с ладичко съм имал. Но не е такъв с... Трябва да ги разцепеля. Айде да вали сняг, искам... Он ден валя сняг в София, беше мега яко. Искам да завали още повече сняг, да може да... направим снежен човек. Йей! Ай там, деца. Йей! Разцепи ги! Като каратешен съм! Найс, това беше забавно. Ден 5. Може би ще ги мина всички, ще ми остане даже време да играя нормалната игра, но искам да ги мина, защото все пак е бонус контент, който е напълно безплатен. Хората са се постарали да не го добавят, защо пък да не го изиграем. А пък ниво какво е? Оу! Лавинообразно голяма топка! Трябва да събера сняг, нали така, 100%. Гледай, каква голяма топка стана. Куп. Как ги мислят тези нива? Трябва да си супер креативен да измислиш такива бъгнати нива. Сериозно ви казвам. Сустичката. Добре. Сам. Чай ми да паднем. Гефма, че се спира. Това ще целя девятка ли? Бастунче! Е, такова сладко бастунче едно време много... И паднах. Много обичах от панерите да си вземам такива бастунчета. На панер като отидеш, ма такъв не панер, панера ми, панер такъв... Увеселителен парк панер. Дето идват някак път в града и стоят, да речем, 2-3 седмици. За такъв панер говоря. Много обичах, като бях малък, да ходя на панер. Обичах се качвам на гондолата, но вече не обичам защо гондолите. Един път се качих с едно момиче на една гондола. И то беше лудо и викаше още. И аз бях много плашен.
и съдържах, ето е така за гондолата. Чай сега, ето е така, нали? И тук е така, се бях фанал за врата, да ни свърча от гондолата. И бях много малък, много фана страх, и от тогава вече не се качам на гондоли, не обичам гондоли. И като цяло нещо не обичам височините. Така че, като ходя на веселителните паркове, като ходя на веселителните паркове, ходя на блъскащи колички, някакви не е толкова такива неща, които ми дигат на високо. Защото просто ме фаща страх, хора. Осми остана, осми. Да, почти ги минахме. Готино са направени със сигурност тези нива. Айде на осмицата. Ние днеска сме 10, значи днеска и още един ден. Йоу! Колички! Не, котката! Не, котке! А за хората, които казват, Дидак, ти забрави другия гол, къде ти играеш с Галка, не сме го забрали, хора. Спокойно, и гол, и него ще го играем. Готово! И остана само да минем 9, 10 го минах началото. И другия път ще имам да речем след 2-3 дена, като запиша следващия епизод на тази игра. Ще имаме само няколко епизода, само няколко дни, които не сме минали. Да, благодаря ви супер много за позитивните коментари и позитивните лайкове от предния епизод на тази игра. Това ме кара да запиша толкова бързо отново епизод на тази игра и просто... горкия кон. Просто ма кефи играта, честно да си кажа. Обичам такъв тип игри, които са странни. Добре. Свършихме с адвент календарите. Следващия път ще продължим December Special Show it to a friend Daily challenges, achievements. Добре. Тя ми кампанията, от която сме минали 9% трябва от тази кампания. 9%. Предния път свършихме с това. Аз доста бързо ги минах, бе. Натискаме това и продължаваме напред. Ще видим евентуално колко ще ми е интересна играта. Може да се върнем да изиграем всичките тези други нива на бонус. Айде видим сега. Хоп, влизай. Какво си ти? А! Чакай, това не е Golf, бе. Това е Flappy Bird. Слушайте лайк бутона, ако си спомните Flappy Bird, когато беше актуален. И когато после девелоперите го махнаха от това, защото бил адиктив много. Когато го махнаха от Play Store се купува. Аз се спомням. И как продаваха телефони, които имат играта още за много пари. Беше много странно, защото все пак можеш да се свалиш играта от... Можеш да се свалиш играта от това. От интернет просто, без да има в... Без да има нужда да има в Play Store. Така, трябва да взема сега това тук долу. Да мога да полетя. И да имам като гравитация. Не! Не! Ай-ай! Ай-ай! Като се пукна и трябва да заведем човечето долу, така ли? Ай! Добре, трябва да съм внимателен. Добре. Не, бе! Бай, как не се пукна, бе? Не, бе! Много съм смотан, бе. Понякога има нива, на които съм много смотан. Като това ниво, например. Не може просто да ударя по-лекичко, или? Или трябва да всичка сила да ударям всеки път? Е така, хоп. И после така, хоп. После тука с рикошет. Така и после нагоре. Браво е. Бобили, бобили, бобили. Минахме го бобилито. А, това е Супер Марио, е. А. Чакай. What the golf? Чай, искам тук да ударя това. Колко? Хляба мога да обера. Може да взема в тръбите, като Мариото. Арио е мой. Тук са горе. Ива! It's time. Добре. А. Може да им скачам на гоите отгоре. Сигурно мога. Как се преразсъздали обаче Марио? What the golf? What the golf? Много фешен игра, много фешен игра. А, играем Марио Конкле. Добре, трябва да го изчакам това. Аре, мой Макса. Бързо! Е, значи. Значи просто съм готов, ето е така.
Yes! Donkey Golf. Още едно минато ниво. Продължаваме към следващото такова. Golf not one. Golf is really boring. Maybe we can fix it. Не е boring, бе! Голфа е супер яката игра. Те ще ударят тук. Бам! I'm not a penguin. Добре де. Какво си тогава, като не си пенгуин? Оу! Трябва да ви казвам, да въпитам... Оу, това ли трябваше да правя? А, трябва да целя това другото. Трябваше да въпитам... Коя според вас е тая игра? Защото аз не знам коя е тая игра. Тази игра е... Flappy Birds. Flappy Birds, аз пак Angry Birds. Малко още направим. Angry Birds. Angry Birds. Ари бе, брат, още малко нататъка. What the birds? Виж го е, как мога всеки път по един същ начин, е така. Ари бе, маняк. Базикаш с мене. Ето сега. Yes. Angry Birds. Следващото ниво. Следващото ниво. Кое е това? Тук трябва да вкарам, да закарам топката до... Добре, аха, трябва да закарам топката до това. Добре, играта е супер яка, много макиви. Аз съм футболист! Ви футболистите ли сте, хора? Не, топко! Yes. Завършваш удар на Дидоди. Айде видим сега тук това ниво, падни надолу. Трябва да вкараме там. Трябва да минем по този начин. Са... Крите! Не! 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 Защо се удари така? Малко по-лекичко да го ударам. Yes, бе! Скорер! А, какво става с тази игра? Тая игра е много странна. Знаете ли, понеже знам, че обичате и сте големи фенове на футбола, ще мине останалите нива тук. Защо всички са такива? Трябва да вкарам... А, фейл, не трябва да падам ли? Скоро гол. Трябва да скачим на това добър начин. Добре. Знам, че кеф е такива игри. Ай! Yes, бе! Така, има ли друго такова? Ще вземем и тука коронката. А, тука трябва да го ударя ли? Е, това е трудно, бе! Не! Това ще е трудно, ама ще го мина заради вас. Толкова близо. Не! Добре, не е така. Значи от тука надолу, заради вас го минавам това ниво, разбирате ли хора? Заради вас го минавам това ниво! Yeah, baby! Много. Окей. Okay. Взех коронката. Евентуално някой ден може да ги вземем всичките коронки. Ще видим. Ще видим колко ви е интересна игра. Това може да го отворя. Едно от... Ха! Промяна в плана. Искам да тествам. Там ми пише, че да го отворя, трябва да мина 4-те коронки. Сега ще пробваме да видим 4-те коронки. От тук с 12 флапа трябва да го мина. Ай! Това ще е трудно. Още 5 флапа имам. Флапа гум, ако гледа това видео, флапа бум, бе, не гум. Последен флап. Yes. Flappy Bird. Добре. Много съм доволен от себе си. Ще минем. Това искам да видя там, като го отворя, какво ще стане. А, това е... Да. Да, просто са по-трудни нивата. Това е идеята, хора. На тези неща. Сега тук вземем рикошетче. Найс. Но не са чак толкова трудни, че да ме затрудняват. Защото аз нали съм мастър на тези игри, няма как да съм затруднен. Бъбъл път. Добре. Ма искам да ги мина 4-те кугрони, за да видя какво ще ми даде, като мина онова място. Сега ми стана интересно. Сигурно и другите нива има такива... Колек, all the bread. Е, като го да настрани. Това не е за време. Просто трябва да ги събра 4-те. Добре, още 2 ми останаха.
Така. Аре, аре, Елан, саме мой. Така, още удар. Бук. Браво, one up. Минахме живот, че взехме. Супер, супер, супер. Find the secret room. Има някоя тръба, в която се влиза 100%. 100% има тръба, в която се влиза. Ако сте гледали, ако сте играли едно време Марио. Аре. Ето. Убери ги. Убери всичкия хляб, приятелю. Защо са хлебчета, не мога да разбера? Защо са хлебчета, не мога да разбера? Играта е толкова готина и приятна. Супер релаксираща тази игра, сериозно ми казвам. Но очаквам с нетърпение нивото, което ще е мега трудно. И ще ми отнеме няколко епизода да мине едно ниво просто. Тогава ще е кофти. Силър, тоест, добре. Тя ми да вземе от другата страна последната корона, защото искам да видя, приятели, какво ще ми даде, когато го направя. Много ми е интересно. Какво ще ми даде тая корона да вземем сега? Се надяваме, че не са трудни тук нивата. Какво беше това? О, Flappy Bird, така ли, Angry Birds. Найс. Nice. С два удара трябва да го мина, така ли? Найс, nice. Балистик! Мина го и да минем коронката. Три удара имам. Трябва да убия всички котки. Това е идеята, така ли? Така, две котки. Не, не. Добре. Една котка остана. Тъс котка батка до мене. Ще не видях. Значи чупя първо тея. И сега ще чупя и това. Готов. Cut a put. Добре, искам сега това тук горе ми се отворя. Аз не бях забелязал на предните нива, че има такива скрити улици. Сега да видим. Аре, маняк, какво става, човек? Какво ще ми дадеш сега? Какво си ти? Скрито нещо. Къде отидах, бе? А! Какво стана, бе? Това са някакви като ачивменти. И от кое колко процент съм минал? Ами добре, ще превъртим играта, пък после може да я превъртим допълнително на такова, на хард. За всичките неща, видим какво ще стане. Тук ще има 100% някакви други скрити работи. Ама 100% просто. 100%, тук съм на 33. Окей, продължаваме да играем. Виждаме тук телепортацията, която е супер. Само, че трябва да отида сега там да включа. Нататък. Окей, тук го минахме. Продължаваме нататък. Says the night. Време е насам. Да отидем. Стой, бе. Стой, бе. Дай ми да мина. Тук някакви колички, молички. Фрогър ли ще играем 100%? Имам един удар да го мина, така ли? Не, стой! Върза ми хора. Върза ми тука. Карбум! Найс. Това е точно като Фрогър тука с тея седят количките минават. Мик-мик! Разбира се, че думите са точно тука. Йой-йой-йой, къси тези дупки? Трябва да внимавам да няма гръмнат сега, така като го гледам. Добре, че имам дълги години тренировки на GoFit с Галка Пауър. Да. Ай. Знаете ли за кой се сетих да играем голф? С кой ще е много забавно да играе голф? Аз ще предложа на Ецака да играем голф. 100% ще е много заинтересован от моето предложение. С друго сме снимали отдавна нещо с Ецака. Тръгвай кола. Ще му предложа. Той ще е фен 100%. Не, бе, не падай, бе! Ей! Не! Защо толкова силно всеки път удръж? Живей! Няма живей, приятели. Няма живей. Две колко много нива минахме днеска обаче. И това е адвент календар минахме и хиляда неща. Не! Въй! Йес! Бум! Добре! Още две нива минаваме там горе. И това ще е за днескашния епизод. Да мога да завършим тук тая част. Количките сега. Трябва да ги бутна леко. Хоп! Бумбастик! Днеска сме вторник, между другото. Вторник е много хубав ден.
Той епизод мисля, че не ви казах, че промокод Дюдо ви дава 3-6% намаление в DesktopBG, нали? Е, затова ви го казвам сега. Така че ако си купувате нещо... Бум! Ако си купувате нещо, бум! Това е, това е сцената. Предва е. Лекшко просто. Бунк. А така, удря лекчко и няма да имаш проблеми. Хора, това ще е всичко за това видео. Ако ви е харесало, може да струшите лайк бутона, ви кой ще ми каже Golf на 20 Disc Experiment was a blast, we are moving on. Ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона. Ще се видим много скоро в следващия такъв епизод. Аз бях Диоди, чао-чао и до нови срещи.